Неусетно измина още една година в творческия живот на нашия клуб. Извинявайте за фалцетките, ама гласа ми е такъв. След другата ракия ще бъда по-добре, сигурно. Една година изпълнена с много усмивки, с много сълзи от радост, но и с много труд, с много усилия и постоянство от всички нас. Една година, в която направихме наистина една великанска крачка в творческото развитие на клуба. Успехите в националните фестивали са един от критериите, показващ, че сме в правилна посока. Първите награди в Русе, Николово и Търговище, които подредихме в нашата витрина, са неоспоримо доказателство за художествените качества на Абритус, който изградихме с много пот в танцовата зала. На трите фестивала клуба се яви с различни хора, което красноречиво говори, че огромният ни репертуар, който изучихме и натрупахме през годините, доведе. И разбира се, отново беше необходимо всички заедно да положим огромен труд и много всеотдайност. И на трите фестивала ни оценяваха съвсем различни специалисти. Никъде не се повториха. И на трите фестивала мнението и оценката им бе единодушна за прекрасните качества на нашия клуб, както и за прецизно избрания репертуар, с който участвахме. През тази изминала година бяхме и домакини.
Do Petrowy ще стоя, мячеш ма каменна. До Петрови ще стоя, мячеш ма каменна. Куда да родина, збериме се свобода. Куда да минава, збериме се свобода. Не слуша, снагата е да гледа. Вечите е да слуша, снагата е да гледа. Изгори ми душата на младите години. Изгори ми душата на младите години. Познай как се казва. Димитричка, обаче настоява да наричам Лили. В противен случай ще обрави се обиди. Вече мила лъжи всички вили педали. И тъпите ги умере и ги ми знали. Бива само шаманско и се хвили са рани. Така като я гледам, доволна ще остане.
Svaki čovek, ja bih mogao biti. Gledam, si plaču, udaju sa mnom, kad glazim sam. Gledam, oči do čaku, plačem se nepisno, uđaše svetla na teom. Kad vam si napusti, a sad,
чаше. Если жить покающий Иване, по-силно, ако може и найди по-високо. Укрепляющее, утром ободряющее, если жить покающий гимнастика. И если вы в своей квартире лягте на пол 3-4, выполняйте правильно движения. Прочь время извне, привыкайте к новизне, что глубокий до изнеможения. Сега да се припомним шопското хоро. Тихо, моля за тишина. Иване? Айде сега ще натрисате. Както е казал мой стар колега хореографа, искам музиките да се тресат. Така? Дай. Иване, идете по-високо. Айде да видя. Айде види. Готови? И достатъчно. Отиваме нататък. Следващото движение, Иване, продължава. Да. И пак ще повторя. Значи, това движение искам да мажете и тогава. Айде сега само това. Още един път, Иване, и приключваме. Няма да ги мъча повече. Само това искам да кажа. Искам да мажете. Да. Тие. Достатъчно. Следващия път ще работим по една ще отработваме. Там имаме да чистим доста елементи. Сега искам да ви представя новите си 3 помощнички, които внасят нещо ново в клуба. Моля, момичета, заповядайте. Да не идвам аз да пускам музиката, Иване. Идете малко напред.
трети път. Достатъчно. Така. Ето не можах да видя колко е вече. Няма така бавничко. Къде са колегите тук? Ела тук е, младен. Ела тук е. Участвате в... Тук ще управлявам после. Така. Ай, не. Така. Иване, няма да играеш ли? Веднага трябва да кажете кой е първия. Кой е първия, който е направил крото. Иване, пускай, аз ще ви подам каква да почнете. Стой! Има ли го той? Браво! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всичките! Тук са много бързи! Много бързи! Клюките с лекота да подминавам, да не ме ядосват дреболии и усмивката си да не крия. Обещавам! Тъй като сме си в криза, сметката все не излиза. Обещавам, таксата да не расте, така. Всички да сме на лице. Обещавам.
още 2 клипчета. Ти беше най-трудно. Това е кратко. О, обещавам малко да искам много да давам. Обещавам. Ето и трябва да питаме какво обеща. Обещавам на фестивалите у нас и по света клуба аз да заведа. И за слава най-доброто да представя. Обещавам. Обещавам. Това пак е дълго. Обещавам танци нови да представям. Все различни и интересни, да редувам трудни с лесни. Обещавам. Обещавам да не ме болят краката, гърлото или главата. Кръвното да е във форма, в норма, аз да съм винаги във форма. Обещавам ли? които получихме, нека сега целият клуб да изкаже 100% си подкрепа към нашите ръководители на следващото право хоро. 100%!